Ми... Водка с портокалов сок. Какво да пия? Ай, на здраве. Ако ми кажеш коя песен да си пусна направо, ще обичам цял живот, защото вече не знам какво слушам. Нещо гръцко ми се слуша, Лепи громе мой. Нямам Лепи громе мой, чай ще се я пусна от YouTube. Значи, това е най-бруталната песен Лепи громе мой. Къде вляза, бе? Лепи громе мой, деца. Таран, тан, таран, таран, тан, таран. А сечеш ли си, Лепи громе мой? Аре, кафетос. Аха, трябва да се усиля музиката. Тан, тан, таран, таран, тан, таран. Зима. Най-бруталната песен. Поздрав за Василена. Лепи громе мой. Не знам какво значи, нали? Ама майната му, комайте.